Здравейте, днес ще приготвим домашен сос за пица в термомикс. Трябва ти 50 грама олио. Термомикс загрява за 3 минути, олиото на 120 градуса. След което добавяме 2 скилетки чесън, една глава лук или 100 грама лук, 100 грама морков, термомикс пасира зеленчуците за 10 секунди. След което цялата зеленчукова смес се сготвя за 7 минути. След като 7 минути са готови, добавяме 1 кг домати, от консерва или пресни, една лъжичка захар, една чайна лъжичка сол, една чайна лъжичка черен пипер. Аз добавих няколко листа от босилек. Всичко се сготвя за 30 минути и сосът е готов. Аз го пасирах допълнително още 5 секунди, защото не исках да бъде гъст. Добър апетит с термомикс, един бърз сос за пица или спагети.